Здравейте, аз съм Наталия, или по-позната в социалните мрежи като Nati Around the World. И това е моят YouTube канал, в който в крайна сметка реших, че ще публикувам и ще ви споделям моите пътувания, travel влогове, ще си говорим за теми от ежедневието. Истината е, че отлагам този момент от над една година и си казвам, аз няма съм редовна, аз нямам интро, нямам идея, нямам план, нямам сценарий и всичко това ме е спирало до един момент, в който започнах да осъзнавам, че аз трябва да направя първата крачка, колкото и да е трудна и сложна тя. И затова в момента правя това абсолютно импровизирано интро, за да се запознаем накратко, да ви разкажа за мене, ако не сте попадали на моите социални канали в TikTok или в Instagram и да започна в крайна сметка да публикувам съдържание и тук. За мене на 29 години съм от град Пловдив. Живяла съм в няколко държави в чужбина, учила съм в Великобритания, в Лондон, в университет в Гринуич бях, след това се прибрах в България да родя детето си, станах млада майка, едно от най-смислените и желани неща, които исках да направя. Това, както се досеща, може би от името на канала, много обичам да пътувам. Към днешна дата съм посетила 32 държави, като имам желание да посетя 40 държави преди 30 годишна възраст. В същото време работя, развивам се, уча, гледам си детето. Екстремна личност съм, бих казала. Обичам да скачам с парашут, да се гмуркам, като тази година, всъщност на последното ми пътуване до Малдивите, преоткрих всъщност дайвингът и разбрах, че това е моето нещо и се надявам да го превърна в бъдеще в мое така полупрофесионално хоби, така да го нарека. Сигурно съм много пластова личност и със сигурност обичам да работя със себе си на много нива. Интересите ми са психология, най-вече детска, консултативна, криминална и всякакъв вид психология. Обичам да имам отговор на въпросите защо това се случва и вярвам в малко по-висшия смисъл в нещата, дори и нашето ментално състояние да не може в настоящия момент да си обясни нещата такива каквито са. Над 5 години работя активно със себе си, като се научих да поемам отговорност за моите действия, за моите реакции и за моят мироглед върху ситуацията и разбрах, че всъщност аз давам сила на всяка ситуация. Приемайки и работейки със себе си, приемайки тъмните части от себе си, всъщност аз се изградих последните години. Смея да твърдя, че съм натрупала не по най-приятният и лек начин доста житейски опит, въпреки възрастта ми. Тя не е съвсем, не съм съвсем млада, но със сигурност, може би на някои хора им звучи смешно на 30 години колко по-опит да си натрупала. Ами доста повече, може би, отколкото връстниците ми. Обичам да слушам интуицията си, обичам да слушам сърцето си, обичам да действам спрямо моят морален компас и не изневерявам на себе си. Обичам да пътувам по света, но и навътре към себе си и се старая това да го предавам и на аудиторията си. Както казах, обичам много да пътувам. Това е и главната цел на този канал. Главният фокус ми е пътуване с детето ми, пътуване с семейството ми, соло пътувания и всъщност показвам, че това нещо не изисква продаване на 2 бъбрика и половина. А всъщност с правилна организация, с правилните знания и с правилната информация можем всъщност да пътуваме доста бюджетно, като не рискуваме нашия комфорт за сметка на бюджета. Не обичам, не препоръчвам на консултациите си и така нататък някакви места, които ще ни лазат хлебарки. Социалните си мрежи започнах да ги развивам, когато получих от един познат включване. Ти знаеш колко интересно споделяш, разказваш, ти осъзнаваш стойността, която даваш, изказвайки мнението си и бивайки толкова автентична, осъзнаваш, че не всеки може това нещо да го прави и че ти имаш дарба това нещо да го правиш. Трябва по-често да споделяш мислите си, тъй като те са извън рамката. И тогава за първи път всъщност осъзнах, че може би има какво да кажа, да дам на света, може би интересите ми не са, до онзи момент вярвах, че са странни,
колкото повече споделях във времето, толкова повече разбирах, че не са толкова странни и че има много хора с същи странни интереси като моите. Започнах да намирам самишленици и всъщност започнах да се преоткривам във всеки един човек около мене. Опитвам се да гледам сравнително позитивно на живота, опитвам се да търся решения в проблемите, на това уча и детето си и не харесвам мрънкачи и хейтери, които само се тригърват от мене, но по никакъв начин не променят живота си. Старая се да бъда осъзната. Ако някой ме дразни, първият въпрос, който се питаме е какво аз нося в себе си, което резонира на този човек, че да ме дразни, и се опитвам да го променям. Фен съм на осъзнатата работа, осъзнатите пътувания и осъзнатия начин на живота. Включително много ме е страх в това начинание, което предприемам. Със сигурност не мога да гарантирам, че ще бъда супер редовна, но с това спонтанно решение вярвам, че надскачам себе си и подобрявам себе си с 1% повече от вчера, което е достатъчно. Достатъчно е всеки ден да бъдем с малко по-добре от вчера, малко повече да предизвикваме себе си от вчера и така реално след една година сме напълно нов човек. Ще ви споделям моят път. Моля ви се, не бъдете прекалено критични, да кажем, че всеки е започнал от някъде и се надявам да съм ви полезна и съдържанието в този канал да ви е интересно. Много накратко, това е за мене. Със сигурност в бъдеще ще преоткривате все по-дълбоки нива от мене и се надявам да се свързваме, да общуваме и да наистина да намирате ценност в това, което ви давам. Чао от мене за сега!